Едно бързо клипче, понеже гледам, че в последно време много хора се присмиват на Тръмп, как е успял да съсипе световната икономика и как прави глупост след глупост. Макар че аз не съм привърженик на Тръмп. Хората виждат само едно пораснало дете, което прави глупости с достъпа си до оръжия и повлиява буквално световната политика. Обаче е добре човек да се замисли какво всъщност прави Тръмп. Първо превзе Венецуела, което означава, че Съединените щати за близките години, десетилетия напред, ще имат ефтино гориво. След което каза, че иска да вземе Гренландия заради скъпите ресурси там, които не може да намери на друго място. Европа каза не, следователно Европа трябва да бъде поставена на колене. Как да го направим? Започваме война с Иран, блокираме горивата към Европа. Европа и без това вече не получава горива от Русия. Сега вече няма да получава и горива от Близкия изток. Това означава, че това, което се произвежда в САЩ, в момента ще бъде произведено с ефтино гориво от Венецуела. САЩ имат и собствен ресурс, разбира се. Те са голяма държава. Всичко в Европа, заради високите цени на горивата, сега ще стане по-скъпо. В резултат на което американските продукти ще бъдат ефтини, т.е. европейци ще купуват ефтини американски продукти, американците няма да купуват европейски продукти, т.е. Америка става по-богата, САЩ, т.е. нека бъдем точни, а Европа става по-бедна. Това, разбира се, създава и следния проблем. Европейците, обеднявайки, започват да се дразнат на своите лидери и започват да гласуват за нови лидери. Тези, които са най-националистични, тези, които казват, че ще оправят държавата, това са сега новите модерни крайно десни партии. Тези същите партии са винаги субсидирани от Русия. Ние имаме 3 такива партии в нашия парламент. Когато хората гласуват за тези партии, Русия ще превземе Европа без един изстрелен куршум, което означава, че светът ще бъде управляван от 3 диктатури. Това ще бъдат САЩ, Китай и Русия.